И здравейте, аз съм Минори. И при мен е Макма 322 и Пагма, който е гост. Ма кажи ни брони, защото е селен. Аре. Чакай да чакай. Чакай ти да маница от там елати, бе. Кой искаш? Трябва да... Да, като трябва да направим хубави брони и хубав меч и глего. Той е някакъв пещерняк. Абе да... Да си пъти. Пещерняк. Ще размножа малко таковато. Алекс, вземи с малко храна. Айде взимам всичко, айде малко. Взех малко храна, хора. Целия чест. Айде. Малко много ги размножихте си. Това бил другата, бе! Абе, много сте прости. Оле. Тя нас няма в коя се е бе. Това не беше много хубаво. Кое е това? Те овци ме мязат на ловове. Аре. Аре, лъв. Искам да острига овци си. Аре, бе! О, О, кой ти така се движа като някой мравка, бе? Соло Сонд. Слушам тук на пръстите. Спира яко. Най-якото. Да. Бе, като не наистина като някой мравка се движи. Ало. Имам лук, пък нямам стрели. Яко. О, то сега с този кил тъчи ми ги дава на купчета. Кое? Варка ли? Да. Бутан. Класен чампа. Мари. Но пасата това. Ну как чапа? О! Майка ти стара тъп грава ма бутна. И баскирката. Ницус зомбита, бе. Чакай тя. Чакай, вляза в недера. Ге купите. Айде го долу. Лава! Телепорта, братле! Спокойно, аз не съм. О! Само създам малко пани. Къде? Айде да тръгнем на някой тук. Как? Не се изгубим, бе. Чакай, ще на координатите. Уф, чакай. Че бавно. Пигмени. Пигменче. Защото има един химикал. И разбирашайте и каснявам. Замеля. Аз вече съм тръгнал. Обаче кварца не експи ми дава. Нито кварц ми дава. Ще трябва да оставим да го чупим. Да спя. Много забавно. Аре, скажи да те бе. Не. Няма нищо. Така малко екстрим ще бъде. Че я начупя малко. И баси кирката в лиса. Ето аз взех. Това е. Ти знаеш колко аз взех? Лиси едно взех. Няма и страх. Аре бе, защо ми има български? Знаеш какво? Уйшти. Лада ли съм, а? Ще стрясна, гледам надолу някаква лава под мене. Аз съм сложил този път тимения айтъм сега, защото да ми е по-лесно да се прави на кредити. Паднал лава. Защото няма път не писна вече. Да умирам. Аз имам тут тимения айтъм. Че ми залаги. Има пигмени. Къде да порасна? Аре да ги кил. Мусоната да му изкъртя зърки. Аре искате ли? Удрам този.
Дивен е удрение. Прикольно. Ух, ма. Ааа! Космос. Те сама притеснали тук са... Сега ще забива. Ух, Кой не ма. трябваше тебе, обърках се. Като си направих чънковите на Макс, знаеш какво става, бе? Супер яко се вижда навсякъде. Аз бях на 6 чънка. Аз мога да ви кажа всяка на къде да тръгнем. А, Нищо няма, бе. ай, обратно. С на фул чънкове съм и вари с 30 FPS между другото. И те... Баси грозното същество. Искам гасти. От... са грозни. Обратно. Къде изчезнахте ли, бе? Тръпнаме, братли. Те, Има парк. скивам. Сега екстрим малко ще бъда. Ще това. Аз ще се върна през това да го пробвам дали е. Изчезнах се. Телепортни се. Тъпа мацна. Не е при мене, бе. С тези чънкове ми забива малко. Е, брат. Това е. Ой, Значи е. какво е. Получи са, там сам. В твое море. Айде махни се, бе, че се Чакай, спаднах тук някъде, бе. Запал. Стана къде ще ходим. Дет нищо тук. О, газ! О, газ, наистина. Ай го взем. Че грозно. А, О, О, връм грозно е. ама... Ух, А! Ето ще е. Да. Точно те са. сега ще го мерна се, гръмнал Алекс. Изчезна. Да. О, Где сте, бе, хората? Макма Кринч. О, взех Макма Кринч. Ой, ето. Добре. Само малките са. С мандърките не мога да отида. Има, той е добре. Тук има пещера. Хайде да слезем. Аре, Пещера, какво ще открити от пещерата в Нидъра? не знам. Но не, кварц. Пишете. Ето кварц намерихме. Още кварц. Това колко много кварц има. Бенети в фантазията. Але. Напайте го, бе! Нямаме кирки, поне аз де. Ела след кой гледай. Сядни. Няма мога да измат нищо смъртно. Сега е. Опа, Бенети кирки в гаска. Правите там долу. гледаме. Те, ай ходим някъде, защото искам да намерим... Зала. Портер. Давай, ти го стоя. Да намерим чисто изследование. Ба! Падна ли, бе? Да съм бил. Това пигмената ли? Пигмена. Тук има малко зомби пигмени. Дай го правим. Какъв е мазането с газ? Аре да го опими. Ох, Бити го просто. Точно. Аз ще пукна тук, бе. Че ма мерна, туя ма! удряй ги с ръка.
Таракана, добре. Е, Знаеш как мога да отидете и тъпто гаща? А, хвалиха ма! Сега намерих да ми звъните, бе. да, ето бъде.